Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Много пъти съм казал и пак го повтарям с удоволствие. На Варни отиват конкурсите, отиват и яките концерти, откриват и провокациите от всички възможни естества на изкуството. Варни роди един национален конкурс, посветен на 180 години от рождението на Васил Левски, организатор и Първа езикова гимназия и регионалното управление на образованието във Варна. Приятна изненада беше, че девиза 180 години Васил Левски, 180 години безсмъртие, вдъхнови много от учениците на цяла България, но тези, които ще си тръгнат с първа награда, са от град Петрич, южната перла на България. И аз с удоволствие ще представя техният филм, който се казва «Аз съм Лъвски» и ще ви представя част от екипа. Но преди това, нека да се потопим в атмосферата на този филм. А той наистина е неповторим, защото е роден от сърце, направен от сърце и с много обич. Вижте тези кадри. Един малък земя. Малка съм, като дланта на един българин, но длан корава, силна, непокорима. От векове ме греят лъчите на слънцето и вдинат мен нощното небе. От векове недрата ми трупат истории за саможертва, героизъм и любов. Аз съм Лъвски, в Карлово роден. От българска майка юнак съм роден. Не щях да съм турски ничий роб, същото да гледам и за милия си род. Аз съм се обрекал на народа си. Човек е благословен от Бога да бъде господар на всичките си права. И от Бога му се налага първа длъжност да мисли за народа си. С мир на Господа да се помолим за целия свят, за Божиите църкви, за свещенството, дяконството и църковнослужителите, за българския народ и воинството му, за всеки град и страна и за онези, които живеят в тях, да им помага Бог и покори под нозете им всеки враг и противник. Да се помолим за изобилие на земните плодове и за мирни времена, за тези, които пътуват, страдат и боледуват. Заклевам се в Евангелието. Заклевам се в Евангелието. Честа си и в отечеството си. В честа си и отечеството си. Пред Бога. Пред Бога. И пред Народното събрание със заклятието. И пред Народното събрание на със заклятието. Че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо до смърт и до гроб. Заклевам се и убеждавам, като полагам за святата тази цел, живот и имот. Родна България! Има място за синца. Дела трябват, а не думи. Времето е в нас
и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Ако спечеля, печели цял народ. Ако губя, губя само мене си. Аз съм се посветил на отечеството да му служа до смърт. Ето я моята България. Добър ден, мале. Там иди, сине. Там ти е мястото. Ще те затрият турците. И неблагодарните българи може да те забравят. Но аз най-добре знам с какво сърце е тръгна ти по тази земя. Виждаш ли какво стана? Радваш ли се? Ето докъде стигна моя път с твоята благословия. Смъртта не е страшна. Приятелят ми Левски е начу от характер. Студ, дърво и камък се пукат, гладни от 2-3 дена, а той пее. Все весел. Вечер дойде легнем, той пее. Сутрин, щом отворим очи, пак пее. Колкото и да се намираш в отчаяност, той винаги ще развесели и ще накара забравиш всички тъги и страдания. Приятно е, човеко, да живееш подобни личности. Мога ли да се предам на мъката, да умра или трябва да стоя на краката и да се грижа за децата си? Децата, децата. От нашия дом Васил тръгна по своя път към Ловеч. Вън снежна буря лудуваше и блъскаше по прозорците и по вратата. Колко е страшно! Пламъкът от разгорелите главни на огнището се отразяваше в широко отворните му очи и му придаваше особен блясък. Боже мой! Когато се сетя за тази нощ, сърцето ми се изпълва с чувство за умиление и гордост. Още като малко момче, Васил имаше своя приказка с Господа. Не, никакво жито няма да варя. Васил никога няма да умре. Рушид, баба, приготви се, идва Овен да го заколиш. Дядо Попе, поменуваме в молитвите си, дякон Игнати. Всичко каквото съм сторил, сторил съм го за отечеството. Моли се, отче, не за мен, а за отечеството България. Този народ има нужда от кумири. И не е важно дали кумирът е истински или фалшив. Васил Левски е станал кумир не защото са го обесили. И други са умирали по този начин. А защото у него имаше нещо по-голямо от хъшовското да живее и с брилските кръчми. Язък за този храбър, доблестен и смел българин. Язък за неговите тичания и за неговите трудове. Обесиха Георина Даколеско. Никой не е по-голям от Весилото. Българско е голяма земя. Ще застане най-отпред
един герой като дякона на Невски. Ще хукнат подир него хиляди юнаци. Ще запукат с пушките и в тази героотия ще се вдигнат още повече хора на бунт. Ще се вдигне целият български народ. Но ако не бяха тръгнали онези с пушките, нямаше да стигне до саможертва. Да живее свободата! Хора са ни нужни, хора! Трябва да се работи свободата! Пътят е страшен, но славен. Разкрих ти едно безценно парченце от истинската си красота, събрана в малката българска длан. И светлината все така ще грее над късчето велика земя. И войствен вик на древна мощ и славна воля за живот ще разтърсва света, струшавайки оковите на покорния дух. Сценарист на този филм е Здравка Трайкова. Тя, която умее да омагьосва със словото, защото е влюбена в български език, но май и в историята. Трудно ли се написа сценарий за този неповторим образ в историята на България? Първо бих искала да поздравя зрителите на телевизия Черно море. Много сме щастливи, че сме във Варна. Доста време пътувахме, но удоволствието да споделим радостта сега с вас е голяма. Не беше трудно, защото решихме да използваме единствено автентични думи. Доста време ми отне, докато разровя документи, писма, от които да намеря думите, които най-точно отговарят на замисъла ни. Направихме възстановка на различни моменти от живота на Левски. Акцентирахме и върху семейните взаимоотношения с най-близките му хора, отношението на съратници и съидейници, които споделят бунтовния му път, личния поглед на Левски към самия себе си, израстването му от монах до бунтовник. Беше изключително преживяване подготовката на филма. Снимахме в село Голешево, което е в община Сандански, но там е запазен автентичния дух на възрожденското време. Учениците ни са прекрасни. Имахме и Божия да благословия целият ден, да ни се подредят нещата по най-добрия начин и сме много щастливи, че завоювахме първа награда с този филм. Нямаш ли съпротива в учениците, когато трябва да правят нещо такова свято? Никога няма съпротива от тях. Те откликват винаги с радост на всяка една идея, подкрепят всяка една инициатива, която им предложа, участват с удоволствие, талантливи са, отговорни са, в училище се справят чудесно и те обичат да се ангажират с мероприятия, каузи, инициативи, които са родолюбиви. Това са ученици, които определено имат отношение към земята, към историята, към езика и са истински пример за съвременно поколение будни младежи с отношение към всичко национално значимо. А имаме ли днеска съвременици, които обичат Левски, копират Левски, правят се на Левски? Определено да. Всяко едно дете, всеки един млад човек или възрастен, който отдава почет, уважение към тази велика българска личност, не само на паметните дати, а възпитава чрез разговори, чрез пример, чрез собствени постъпки за добротворчество, е докоснат от Левски. Мисията да правиш добро на другите, да служиш на някакво колективно добро дело, също е зрънце от присъствието на паметта на Левски в нашия свят. Добротворството и обичта към ближния. Той е преди всичко християнин. Един израз от Васил Левски, който няма да забравите, докато сте жива. Това, което най-много ме впечатли, бяха тези думи «Аз съм Левски» с бележката от негови спомени и затова решихме филма така да се озаглави. Много са, но това, което мен ме ръководи, е, че трябва дела. И ние точно това направихме. Борислав Коконов,
11-ти клас, а играе ролята на Левски. Някаква вътрешна съпротива, как направи образа и какво влагаш от себе си? Ами първо искам да кажа, че образа на Левски е изключително трудно да се изиграе, защото ако не се изиграе по правилния начин, може да се принизят качествата на самия герой. Второ, вътрешна съпротива имаше, защото в теб излиза решението дали, както при него е излезнало решението, дали да тръгне по пътя на бунтовника или да остане един свещеник. Изключително трудно беше за изиграване. Елементи на импровизация имаш ли? Ами не. Ако ти се огледаш в огледало, ти си казваш, Господи, приличам на Левски, имам неговите черти, по характер го достигам. Има ли такова откровение? Ами не мисля. Не мисля, че образа на Левски може да го постигне някой човек. Не повториме този образ. Не повторим. Какво запомни от него? Ами, че не трябва да се предавам и в най-трудните моменти, трябва да сме заедно и да се подкрепяме. Още на откровение на приятен виновник, герой от филма. Бунтовник, как се казваш? Аз съм Валентин Кузманов и ми е приятно да се представя пред зрителите на телевизията. Черно море. Да, Черно море. Така, ролята на бунтовник добре ли се справи? Ами, не мисля да изразявам мнение, тъй като скоро филма ще бъде излъчен и мисля да оставя това на зрителите да преценят. Зрителите. Да. А ти самия доволен ли си от себе си? Еми, определено съм доволен, тъй като съм част от това голямо нещо и значимо. Искам да изкажа благодарност и към нашия ръководител, госпожа Трайкова, която неуморно работи за да се развиваме като цяло, като личности и за училището и цялата община. Добре, бунтовното чувство в тебе, изразено в днешния ден, какви измерения има? Младите хора винаги се бунтуват, не са съгласни с много неща. Ти с какво не си съгласен? Аз определено не съм съгласен с процеса на тази масова имиграция, която се наблюдава в България и това как хората толкова лесно се отказват от родината си, за която будителите и хора като Левски са се борили с зъби и нокти, както се казва, и оставят родно, семейство и всичко, за да тръгнат по пътя на материализма. Какво ти повлия Васил Левски? Определено Васил Левски ми повлия с чувството за отговорност към родината, за дълг към отечеството, за това, че той олицетворява цяла една епоха, както античността има своя Ахил, а средновековието своите рицари. Левски сякаш избира своята дама на сърцето България и се опитва да й подари така желаното цвете на свободата и до голям степен успява. Така, как виждаш себе си след години? Виждаш ли в себе си един бъдеш Васил Левски? Ами, може би не знам, може би в областта на медицината, тъй като съм решил да следвам в Медицинския университет София и съм в такъв профил, биохимия, но не мисля, че може да се повтори самото дело на Васил Левски, тъй като той е не само рожба на българското, а и рожба на самата епоха. Може би днес може да има Левски, но той ще бъде в друг аспект и друго отношение. Това ви приложих днес Минути за култура, уважаеми дами и господа, скъпи телевизионни зрители. Показахме ви филма Аз съм Левски, който спечели първа награда на националният конкурс, посветен на 180 години от рождението на Левски. 180 години безсмъртие. Благодаря ви, че бяхме заедно.